First of all, the A has more experience. Първо, А има повече опит. They're more confident, they're more comfortable. Нали, те са по-уверени, имат повече комфорт, не знам какво там. And the most important thing is that they know what they don't have to say. И по-важното нещо е, те знаят как да ги кажат неща. Because most new Какво да не кажат? Какво да не кажат? Because most new distributors are so excited about what they found and what they've learned. Защото повечето дистрибутори са нали, толкова вече възторгнати от това, което те са намерили и това, което те са научили, That they'll bore everybody else out of their minds. че просто достатъчно на всички останали. So, secondly, if the A is going to help the C, Второ, ако А иска да помогне на in English we have some words that help explain the ABC. So, A is for advanced. I don't know how that goes in Bulgarian. Окей. Добре, значи е за напредналите. B is B is for the beginner. well, no. B is for bridge. Yeah, beginner, but actually, B is the bridge between the A and the C. And somebody did tell me that there is a Bulgarian word that works. Yes. Окей. Б е конектора. В смисъл връзката, мост. Нали, буквално. Мост. Тази система се нарича 2 срещу 1. Бето е дистрибутора, който води новия човек Цето в присъствието на аплайна. И се нарича 2 срещу 1. Окей, нека да го чуем него, нали, той как ще го обясни. Ще ми доста ранее за точка просто. Окей. Значи, това е човека, който е връзката между А и С. I think have you got your finger over the lens there, Yuda? There is no lens. And then C is the contact. И С е контакт. And if A is going to help the C, they have to understand the C. И ако А трябва да помогне на С, So if that's a просто те трябва да разберат С. So if that's a meeting of perhaps 45 minutes or so, Така че, вероятно това е среща за 45 минути. then the first 20 or 25 minutes is probably about getting to know each other, И първите 20-25 минути са просто запознаване един с друг. finding out how the A can help, И да намерят начин как А ще може да му помогне. and then the rest of the meeting is about showing the C the faces of the diamond that will be helpful for them. И последната част всъщност е как А показва на С фасетите на диаманта, които той да види. So at the end of each of these 6 steps, we arrange the next step. И накрая на всяка от тези 4 стъпки, ние всъщност създаваме следващата стъпка. And the ideal situation is for the meeting to finish with the C saying, Идеалната ситуация тук е срещата да мине така, че С да каже: oh, that was really interesting, how can I find out some more? О, да бе, това наистина е много интересно, как мога да намеря повече информация? And if that happens, you go out and you give yourself a treat and 5 gold stars. Ако това се случи, се награждавате с 3 златни звезди. But in reality, people are often not as connected as that. Но в реалността хората не са чак толкова свързани. And so that's what we have to say. Was that interesting for you? И всъщност, нали, да, може да се случи да каже: да, интересно е това. Would you like to... Не. Добре, кажи. Казват, че понеже хората в повече случаи няма да го зададат това, ти трябва да питаш, дали какво това ти ти е харесва? интересно? Добре, окей, мерси. Значи, смисъл, понеже в повечето случаи хората няма да го кажат по този начин, ти можеш да ги попиташ: добре, какво от това, което чу, ти е интересно? So, I didn't follow that small conversation. Was that a little bit of negativity creeping in? No, the translation is... okay. Okay.
Was that interesting? Would you like to find out some more information? Кое ви беше интересно? За кое искате да намерите повече информация? And so then we arrange the next step, which is usually an event. So number 3 should say event. И тогава ние всъщност уреждаме следващата стъпка, която е събитие. You mean we arrange it or we just bring him to the event? Whatever works. We'll talk about that now. Because arranging an event for one person. Yeah. So sometimes I will do a presentation for one person if that's what's needed at the time and the timing works and they're with me now but they can't come back in 4 days time or whatever, so sometimes. Let me translate. Значи, той пита, добре, ама в смисъл за един човек събитие и Ерик му казва, аз понякога правя презентации да правя събитие и за един човек, ако той няма време, ако трябва да се връща. But the best thing is to bring them to an event where there are other people. Но по-доброто нещо, разбира се, е просто да го заведем на събитие, където има и други хора. And other people will be talking. И другите хора също ще говорят. And there are other people who are having product experiences and willing to share them. И другите хора също си имат техния опит с продуктите и могат да го споделят. And there are successful distributors who are happy to share their success and their experiences in the business. Също така пък има и успешни дистрибутори, които споделят бизнес опита си. We did a presentation last night. Ние правихме презентация предишната вечер. And I had some really interesting questions from one person who spent the whole question period asking me difficult questions. И аз имах така опита с един много интересен човек, който през цялото време ми задаваше много интересни и трудни въпроси. And it was a great service because we talked about all sorts of things that I wouldn't have thought of bringing up by myself. И това беше наистина голяма помощ, защото всъщност така хората разбраха много повече. Аз не говорих за себе си, просто ми помагах. And people were really glad to hear that there were good answers to difficult questions. И освен това, хората успяха да видят, че има добри отговори за много трудни въпроси. Okay. So, at the end of the presentation, we've already talked about the different kinds of events that we might have. Ние вече говорихме за различните видове събития, които може да има. In general, the next event is the best event. В крайна сметка, следващото събитие е най-доброто събитие. Не ги подбирайте. And at the end of the event, накрая на събитието, we need to arrange the next step. Ние трябва да си уредим следващата стъпка. So step 4 is a product experience. Така че четвъртата стъпка, това е опита с продукт. And I don't mean that you have to wait until step 4 to give somebody a product experience. I don't mean that you have to wait until step 4 to give somebody a product experience. Сега аз обаче не мисля, че просто трябва да чакате до тази четвърта стъпка, за да дадете на някого възможност да опита продукт. In the stage 2 meeting, тук на срещата, you should have some products to put on people. Вие трябва да имате някои продукти, които да дадете на човека, да сложите върху. Mostly we have necklaces, a necklace, a bracelet, power band maybe, some insoles, a mag boy, a power chip in our bag, so that when we're meeting we can say to somebody, do you have anything that's hurting you? Обикновено ние това, което имаме са такива колиета, гривнички, стелки, макбой и обикновено като сядаме да говорим с човека, ние го питаме, нали ти в момента имаш ли някакъв дискомфорт? Anything hurting you? Are you feeling tired? And we can put some products on them right then. Нещо болите и смисъл, нали, ако той има такова нещо, просто слагате продукта върху него. So that by the end of the meeting, 45 minutes or an hour later, there's a good chance that they'll have already started to see some changes for themselves. Защото за тия 45 минути това си е много добър шанс човека да види някакъв процес, който започва с него. Then we invite them to the event. След това го каним на събитие.
by now we know more about what they are experiencing, what problems they might have. До тогава ние вече сме разбрали, нали, всъщност какви проблеми той може да има. So when you come to that event on Wednesday night, I'll bring some more things that we can put on you so that we can see if we can have a bigger impact on what you're experiencing. И когато, нали, той дойде на събитието, аз вече съм подготвил няколко продукта повече специално за неговия проблем, за да може той реално да усети, нали, какво може да направи. But stage 4 in particular is giving somebody a back roll. Но така, четвъртата точка е времето, в което всъщност ние даваме на човека един масаж на гърба. Sleep is probably the biggest impact that we can have on somebody's health. Спането е, може би, най-доброто влияние, най-доброто нещо, което ние можем да предложим на един човек за подобряване на неговото здраве. And a rollout gives somebody the sense of the relaxation that they can experience from sleeping on a sleep system. И ролаута дава усещането за релаксация, което човек може да усети, ако спи на системата за спане. And helps them to feel what a sleep system is like so that they can make a decision. И му помага да разбере в крайна сметка какво е тази система за спане, така че да си взема крайното решение. Ролото, онова зеленото лето. Ролаут е, ще го покажа, обещавам направо да го направя. I can't remember who your sponsor is. Sorry? I can't remember who your sponsor. Митко. So he owes you a rollout. Дължиш му един ролаут. Албена му е повече мероприятно. Окей, I won't wait. Как се измъква? Ще го галиш? Wolfgang Sonnenberg started by using his former secretary to give rollouts. Now he gives them by himself. Вили имаш нужда от превод. Значи мъжете, намирайте си секретарки, защото аз също трябва да си правя бизнес. There's a very well-known teacher of MLM Има много добра учителка в MLM. in America called Eric Worre. В Америка казва се Ерик Уори. And what he says is, it doesn't matter what works. Няма значение какво работи. What's important is what duplicates. По-важно е какво се дупликира, какво се повтаря. So you may be able to persuade Albena to give rollouts for you. Може Митко да ме убедиш, нали, да правя аз ролаутите за твоите хора. But if that duplicates, Albena cannot give rollouts for everybody. Аз няма да мога да правя. Албена, признай си кой беше инициатора да му правиш ролаут. Абсолютно. Кажи го, Лени. So I give rollouts. Добре, окей. И той прави ролаути. Okay. So at the end of the rollout, Накрая на ролаута. a rollout takes about 15 minutes, Ролаута е някъде около 15 минути. but you probably allow around an hour for the conversation before and the relaxation after and then the conversation after. Но просто предвиждайте си за около час, защото има 15 минути преди това да си поговорите, и 15 минути след това да си поговорите. За жените час и половина. And then you need to arrange the next step. И тогава всъщност трябва да уредим следващата стъпка. And the next step is step 5, getting questions answered. Следващата стъпка е да отговорим на въпросите. Всеки въпрос да намери отговор. Okay, so almost everybody by that time will have some questions. Почти всички, преминавайки до това време,
През процеса, нали се ще имат някакъв въпрос? This is a really good time.